Нека сега се упражним малко. Приблизително изчисляване на умножение с десетични дроби. Първо тук имаме 7,8 по 307 е приблизително равно на колко. Когато видиш вълнообразния знак за равно, това означава приблизително равно. Спри видеото на полза и виж дали можеш да го намериш самостоятелно. Добре, начинът по който аз бих го направил, дори ако се опитвах да го изчисля на ум, в магазина или някъде другаде, бих казал вероятно. Ще ми е нужен лист с хартия, за да го изчисля. Но 7,8 е ужасно близо до 8, а 307 е доста близо до 300. Така че, може би, мога да го изчисля приблизително, ако умножа 8 по 300. Това няма да бъде точно, но определено ще бъде неточно. Но ще ми даде добра представа колко горе-долу е 7,8 по 307. Колко е 8 по 300? 8 по 3 е 24, следователно 8 по 300 ще бъде 2400 понеже имаме още две нули. Ето получихме го и за щастие, хората, които са написали задачата, са го изчислили по много подобен начин. Когато двама души го изчисляват приблизително, може да не получат точно един и същ отговор, но в този случай го получихме. Нека решим още един пример. Тук се опитваме да изчислим приблизително колко е 99.87 по 19 спри видеото и отново виждали можеш да достигнеш до добро приблизително изчисление. Още веднъж не е лесно да го направиш на ум. Но това 99,87 е доста близко, нека го напиша с нов цвят, доста е близко до 100 по... Като мога да умножа 100 по 19. Това всъщност не е чак толкова трудно. Например, мога да кажа 100 по 19 е равно на 1900. Но забележи, че не виждам такъв отговор тук. Можем да кажем, че 1900 определено е много по-близо до 2000, отколкото до някой от другите отговори. Така че това би било добро закръгляване. Как са получили 2000? Закръглили са двете числа, като са казали, че това е приблизително 100 по 20. Това не е най-правилният начин да го направим, да закръглим това 19 до 20. Ако можем да изчислим колко е 100 по 19, това всъщност ще ти даде малко по-точен резултат, отколкото 100 по 20. Но 100 по 20 е дори още по-лесно за пресмятане на ум. Но и по двата начин най-близкият отговор тук, като предполагам, че за това тези въпроси трябва да са с няколко отговор, е 2000. Нека решим още един пример. Тук се иска да умножим 2,21 по 5,1, като искаме да знаем на колко приблизително е равно. Отново трябва да го изчислим приблизително, спри видеото и се опитай да го намериш. Просто ще направим същото нещо, като в предишните два примера. Преди всичко това е трудно за пресмятане на ум, затова 2,21 е приблизително, ако го закръгли до най-близката единица, това ще бъде 2 по 5, което е равно на 10. Така че това ще бъде приблизително равно на 10. Като имаме такъв отговор, някои от вас може да кажат, е, има начин да получим по-добро приблизително изчисление, като също можем да го направим нум. Например, можеш да кажеш, че това е доста близо до, ще го напиша тук, това е приблизително равно на 2 по 5,1. Като това също е доста лесно за пресмятане на ум. Това ще бъде 10,2. Но отново ще посочиш това като най-близък отговор или можеш дори да кажеш нещо подобно. Това е приблизително равно на 2,2 по 5. Наколко ще бъде равно това? 2 по 5 е 10, а 2 върху 10 по 5 е още една единица. Така че това ще бъде равно на 11. Всички тези са начини, по които може би ще можеш да го представиш на ум. Но важното нещо е да осъзнаеш, че без значение как го правиш, 10 ще бъде най-близкият отговор до това, което получаваш. 10 ще бъде много естествено закръгление, ако се опиташ да опростиш и двете числа, когато правиш това закръгляване.